А в а, няколко интервюта казваш, че си така наречения проблем солвър. Решаваш проблеми. Не, брадърс. аз. <същ> <същ> Травал шутър. Трабел шутър, така. Даже ли? на визитката ми го пише. А, добре. Тоест, но пак отстраняваш проблеми. Ами, оказва се, ами. Сега защо казвам, Виж, в паразит. Ами. Защо трябва да кажа ами? Това е като цяло реално, всъщност. Да. И така. Всъщност. И така, ами. Трабл шутър, се оказва или отстранител на проблем, или буквално човек, който застрелва проблема в кавички, е дейността ми от повече от 20 години. Защото само като психолог стандартни, това, което ми е дал университета, не бих помогнал на клиентите, които продължавам да приемам. А освен трябва шутер, нещо, което ми носи пари, това е обучението, защото това са обучения, които си струват и си заслужават и твърда, единственото, в което съм добър. Мастър тренерство на института на доктор Мел Гил. Това е нещо, което най-много ме надградил по презентационни умения. Американски метод. Стискам езика, защото да има неща, които не трябва да казвам за него. Къде е работил, за кои служби вече може да си спекулирате. Но човека е много напред и много ни даде говоря за хората, които посещавахме него и курсове, радвам се, че индивидуално също ми е помогна, защото от години обучавам всеки, който иска наистина да излезе успешно пред малка или голяма публика, говорите за големи аудитории, бизнесмени, политици, обикновени хора, търговци. Ураторско Това е нещото, майстор. ораторско майстоство. но ораторското е, ораторско има Митко Павлов, оратор. Но аз ти говоря за цялостна презентация в малка голяма публика, корпоративна шоу среда. Това е единственото, което претендирам ама грид претендър в тази област. И кое е всъщност проблем Ами от най-големия, най най да кажем, заплетен случай, в който човек има реална паника така, да излезе пред публика, дори кумове ме търсят и си плащат, за да излезат. След едно такова обучение по презентационни умения, това са няколко срещи, всичко е направено и разграфено. Това е брутална практика. Това е най-голямото личностно развитие. Защото след войната най-големият страх е да излезеш да. и да говориш от публика. Страха от отхвърляне, страха от, че няма да, може да управляваш конфликта. Има си техники, това е свързано с психология на тълпата. Има е НЛП техники в най-добрия смисъл. Нервно-институционално програмиране е огромно значение, когато се шегуваш, къде ще застанеш, когато говориш за болести, неща свързани с отрицателни вибрации, къде ще застанеш и така. Това е ноу-хау, което няма как да ми бъде взето, защото работа ми като психолог ми помага със всеки един човек да му дам нужните съвети и фиксове, за да бъде той наистина личностно развит. Кои са най-големите проблеми, срещу които се изправят твоите пациенти? Те не са пациенти, е клиенти, защото аз не психология. съм клиничен психолог, аз съм стандартен психолог. Е, клиенти. Сексуални добре. са повечето, казвам го от годините, М, то затова ми е и забавно, но сексуални. Какво значи сексуален проблем? Еми, това е един много голям обзнаменател, но се оказва, че често съм го казал, няма го и при теб. Ние сме в камената ера от, от към ту. <сък> сексуално образование. Затова е на госпожа Кобилкина. Сей, замеделец Озей. Много съм ме подигравал но тя прави нещо наистина много смислено. Сложила си я цена жената, но има полза и от нея. А, искам да кажа, че от към сексуално, емоционално, готино състояние ние сме в камена тер. Ние е обществото, в което живе и съм част от него. И като дойде някой мъжки, така мен никога не ми е падал. Напусни, изчезни. Аз такива неща не правя, говоря за жена, нали? И, и... О, това да, аз е това не правя. Да, стръкова, И са много спектърни неща и ако влезем в конкретика, работил съм и работя с хомосексуални. И. Тък... Така поставям въпроса, ако тръгна в стила на първия Ленко, който ти гостуваше, ще, ще отнеме часове. Но, сексуално задръстени, отговарям ти на въпроса, това е част от проблема на нашето общество, сме сексуално задържани. Консервативни сексуално консервативни. Задържащи за в много. То не е консервативно. Смотани бе, Чефо. Много пъти човек не е нито лош, нито просто е смотани, Ние сме смотани сме. Да. Ние как... скоро гледах един коментар. Той е стар лаф, но го припомних. С припълното ще мин. Скъпи приятели, по последна статистика 51% от хората, които гледат канала Чефо не са се абонирали. Като моята цел е този процент да падне до 25%, т.е. да имаме 75% абонирани зрители. Ако разбирате, искате да ми помогнете и аз заедно с това да вдигна качеството и количеството на видеята, ударете един сабскрайб, ударете и една камбанка. Благодаря. Да. Защото това са супер нереализ... Знам, че звучи като пенсионер, но ако толкова ви се гледа порно, си пуснете нещо 80-тарско. Това въжи и за музиката. Шнеля, шнеля, вундаба и така. Никога не съм гледал нещо от 80-те като порно. Е, то си е повече скрита реклама на Батман това. Сериозно? Да, има ни разпънати гарвани там. Страшно е. Боже Емблемата не. на Батман, да. Аз съм имал проблем с това, това хвана, съдържание. Ли? Не. Честно. Не. Не хвана майтъп. Заради интимните прически, аз като тук си в псарвоз да си доразкажа смешката. А, човек, не, То, не, не. Айде да не говорим за интимни прически, защото не знам как, какво полезно съдържание мога да извлека от тук. Но това съспорното спорното винаги ми е било много интересно като тема. Как така твоите клиенти, а не пациенти, решиха да тръгнат точно в тази проблематика? Така с течение на времето. Те да не искат винаги 90% фродистката, без да съм някакъв. Огромен последовател на Фройд, точно обратното съм, аз съм повече към юнг. М -м така ги предполагам, че да си признаят, почти винаги. Всички, ако почнеш подвидимото е сега да излезем, тия форсиранки с мотори с коли пичове, това не ви прави по-мъжествени, просто будите бебета. Всичко това е компенсация. Пичовете, които виждаме в залата, които прекаляват с стероидите, наистина прекаляват. Това, е ли, и това липса е, на сексуални е, или? Това е много грешно направено. Риска е голям. Има си пичове, които си шият и с а, слонски дози стероиди, да кажем. Нали? Но това е до индивидуален организъм. Но рисковете ти да навриш на полата система, използвайки а, стероиди, нали? вкарвайки отвънка нещо, което го произвеждат твоите турбички, в един момент твоите турбички спират да го произвеждат този тестостерон и стават едни необратими процеси. И в един момент всичко това го за да впечатляваме мацките, за да спим с готини мацки, пък да се задържим по една готина мацка, но като дойде момента има един такъв афоризъм. Първо намекваш, после твърдо, не обратно. И като дойде момента и умекват. Тук отваряш една много интересна, огромна тема. А, така, че да ти да отговоря на въпроса, да почти 90% от проблемите се базират в секс. Компромисите, които сме направили в секса, народили две-три да па се сетил, че тя не права френска любов. Па на него бил малък. Ма вие сега ли се сетихте за тия неща? Когато ги народихте тия деца? Мога... Това ми е нещо, което ми е любимо и се чувствам като Едно време щастлив бях, когато даваха милиони едно желания. Как Алара, Бате Влади, се чувствам като Бате Влади Люцканов, така като един батко, дори на по-големи хора от мене, да си говорим пичовската за, за секса откровено. И твърда, че много битови змии в пазвата се оправят и се фиксват и така се застрелва проблема. Трабъл шутер. Трабъл е трабъл. Точно Please така. repeat. Trouble. <сък> <сък> Наскоро четал за Фройд, че всъщност теориите са му устарели. <сък> Ими, апгрейтват са нещата. Какво <сък> значи, има си фундаменти. А, така, че много от нещата са колони в психологията, трегери носещи. Но за всяко нещо... Единствено за музиката от 80-те не може да се каже, че остарява. се, <тит> ти може да чуеш сегашните тупса, тупса, хаоса, варианти и така нататък. Всеки сам може да търси, да си преценява кое работи за него. А, много от нещата, да не кажа и 100% това, което съм говорил за хора, това са просто безмислени думи. Други ще открият ядра и ще им помогнат. Друг ще нахейти, друг ще похвали, трети ще го шерне, четвърти ще каже, бати го, ще затвори таблета, нали? Това е прекрасно. Всеки си има свой слой от реалността. Много прилича на прозултата диаграма с цветото на живота. Давай прекъсни Да, в същото време да не става всеки сам си преценя. Защото... Не, това е крайния вариант. Виж, това е наистина е крайния и тъпия вариант. Има си авторитет, има си трегери. Има си основа и трябва да има основа трябва да има факт чекари, но със сигурност не са това, което са в момента. Трябва да има меценати като господин Сорос, но със сигурност той не е идеалният, но който може да го направи по-добре от него. Аз съм благодарен на демокрацията, либерална или консервативна, която ненавиждам, но съм и благодарен, че аз мога да кажа, че ненавиждам. Както иска да ти позвучай, аз се радвам за свобода, че аз мога да кажа, че съм, ако трябва да избера, ще избера монархията. Това за мен е съвършенията форма. И се радвам, че не си съгласен с мен. Няма да ме затвориш и да ми. Най-много бях... да ми кажеш, че съм за жълта книжка. А или че ако съм за жълта при Борис, книжка. Борис да ти кажа, може и аз да съм монарх. Да, така че на този етап за мен монархията е най-добрата форма на управление на този етап. След време мога да помисля, че не съм бил прав. Но и това е част от пътя.